Здравейте, приятели! Искам да ви представя една уникална уредба по себе си. Почти като нова. Не почти, ами почти нова. Sony RX99. Ето вижте. Всичко си оригинално по нея. Искам да ви представя и един негов братовчет, Sony GR8, или както ние му викаме, GRK8. Уникална уредба, много добра. И искам да ви представям една друга уредба, Звяр на зверовете. Най-големия слабак на слабините. Айва, но все пак бил. Идеална е. И така да се върнем пак към този звяр. Искам да поздравя моите приятели с една уникална песен. Искам да поздравя най-добрия ни приятел Васко Баров, Крантата, Асен Разбивача, Райчо Ролекса Кермалята и Балки, маняка на RX99. От мене Митко Маняка. И така, нека да звучи тази уникална песен за вас, приятели. Бе, маняци! На всички маняци от Пазарджишко! Просто уникален звук, приятели! Страхотен звук и платен бас. Това е от мене, приятели.
приятели, това беше от мене, от Митака Разбивача. Чао и довиждане!